Бам, добро утро от мен, белега майка, часът е 8 сутринта, мен вече изобщо не спя, ама грам. Затова реших да слеза долу, да пия на кафе, докато моята приятелка още се почива. Тук излизам с тайната парола. Забележете, тайна парола. Това е тук отново дворът, т.е. паркът, минава през Великите палми. Все едно съм в Лас Вегас, майка. Тук скибате барбершоп, заповядайте в Лази 6. Но работи само с записване на час, да знаете. Тук вече влизам в магазина да си поръчам кафе. Разбира се. Тук вече съм бавно, взел съм си кафето и съм седнал на масата да си допия кафето, за да се разсъна, докато моята приятелка стане. Тук ми пана батерия на устройството, затова се наложи да не пуша. Тук съм вече горе. И така, вече съм си вкъщи. А вие се абонирате за каналът ми, последвайте ме и споделяйте всяко едно видео за още. Бам!